Хайде да играем! Тъй като миналия път по погрешка бях начертала една чертичка в повече, сега давам ред на Марая да е първа и да начертая първата си чертичка, преди дори да е хвърлила зарчето. Добре. Имаме реванш. Ето, тук ще си я направя тази чертичка. Добре, и сега завъртай. Айде. Да видим какво ще се падне. И 5. Добре. 1, 2, 3. Така. 4, 5. Добре. Така че да не ме съдите много в коментарите. Оправила съм си грешката. Не е било умишлено и нарочно. 5. 1, 2. Cheers. 3. 3, 4, 5. Добре. 3. 3. Добре. Така. Айде, тук ще го направя. 1, 2, 3. 1. Мисля, че тук ще начертаеш, ама 1, 2, 3, 4. 2. Твой ред е 3 на 2. Да. Айде, 6. Пак ли 3? 3. Добре, сега ще направя тук 1, 2. Не. Имам още едно. Ето тук. Обожавам тези бомбони. И аз. Едно. 5. 1, 2, 3, 4, 5. 6. 5. Добре. 2, 4, 5. 5. Да. 1, 2, 3, 4, 5. Не! 1, 2, 3. И колко станаха твоите сега? 1, 2, 3, 4, 5. И тук имам едно излязено 6. Добре. Едно. Не! Добре, едно. Добре. 6. 6. 4. Така. Тихо бе. 4. се падна. О, но. Ето тук ще го направя 1, 2. Така. И 3, 4. Така да си го взема и това. Добре. Този път май Марая ще ма би. Да, но. 5. Не, взе си. 1, 2, 3, 4. Колко имаш? 8. 2, 4, 6. 8! Браво! Разни сме!